България много деца се кръщават като малки, като бебета. И това е избора на родителите им. В Библията и повечето, това, което е описано, нали, всички хора, които са се кръщавали, са го избирали сами. Мъже или жени, които са го избирали, те съзнателно са избирали да оставят стария си живот, да се покаят от греховете си и да живеят за Исус Христос. Това са правили. Това, че едно дете е кръстено, едно бебе е кръстено от родителите си в църквата или от пастора, или от попа, свещеник или който да било, и той го понаръси с вода и каже там еди какво си, това абсолютно нищо не означава. Самото бебе не може да се покая от каквото и да било. То няма избор. То не знае какво се случва около него. То няма отговорност за действията си. Нали, Исус Христос сам казва, че децата са такива, че техните ангели винаги гледат лицето на неговия отец. От какво да се покаиват те деца? Те са още деца, те са чисти. Въпреки, че всички сме грешни. Мислите ли, че едно детенце на 1 или 2 годишна възраст, дори да е родено в ислямско семейство, мюсюлманско семейство, то ще отиде в ада. Ма то не знае какво се случва. То не го е избирало това нещо. Нали? Така че това, което се случва в България с тези бебета, които се кръщават, независимо какво ви казват поповете, питайте какво ви казва Исус Христос. Това, което се случва, нищо не е. Ако искате да бъдете кръстени и да получите Светия Дух, се кръстете от следствие на вашия собствен избор.